Изкуството е език, който всички разбираме. Той ни дава възможност да споделим нашите идеи, чувства и мечти с другите. Изкуството ни кара да се чувстваме живи и свободни. Изкуството ни обединява, защото ни показва, че имаме повече общо, отколкото различно. Изкуството ни кара да се чувстваме живи, свободни, защото ни позволява да изразим себе си по уникален и оригинален начин. Изкуството е не само форма на комуникация, то е източник на вдъхновение, радост и красота.